преди да започнем с главната част на клипа, искам да ви помоля да напишете долу в коментарите кой да бъде следващия клип на топ и следващия клип, който ще кача, ще бъде на топ. Затова се насладете на този клип и надявам се да съм ви помогнала с нещо. Здравейте на всички, аз съм NightGirl.bg и днес, както виждате по това заглавие, ще ви покажа как да си изтеглите и да си инсталирате The Sims 4. Повечето от вас ми питаха как съм си изтеглила играта и в този клип ще разберете как се инсталира подробно и гаранция, че ще ви тръгне. Но преди да започна, искам само да кажа, че самият ми компютър не е толкова силен и трябваше цял ден да го оправям, да я правя тази игра. Защо? Първо трябва изтегляне, после трябва инсталация, после трябва още неща, които да се прехвърлят от едната папка на друга папка, такива тем подобни неща. Но, едната игра, която изтеглих, беше 22 гигабайта и трябваше да чакам 3 часа и половина и нагоре, за да се изтегли играта. Самата игра се изтегли, но тя не ми тръгна, но когато влезнах в самата игра ми предупреди, че може да има леки крашове, когато влизаш да играеш с самото човече. Влезнах да играя с самото човече и след 5 секунда, когато почнах да играя, прашна самата игра. Затова реших да отида и да си изтегля 32-битовата игра. И ето, че сега даже направих клип на нея. Долу в описанието ще намерите линк и за двете игри, които са 64-битовата игра, която е по-голямата, и 32-битовата игра, която е 15, почти 16 гигабайта. Сега ще ви покажа параметрите на моя компютър, за да си помислите точно защо не ми е тръгнал. Първото нещо, което трябва да направите е естествено да отидете в описанието и да натиснете линка, който ви трябва. Може 64-битовата игра, може и 32-битовата игра. Влизате в Chrome или вашата Google търсачка и аз съм отворила предварително ето в Zamunda. Това е моята, която е 15,55 гигабайта, но ще ви излезе при инсталацията около 20-25 гигабайта. Влизате в самата игра и сигурно знаете процедурата как се тегли самата игра. Изчакваме малко. Ето я и играта. Има всякакви ресурс пакове, които съм ви ги показала. Може да отидете горе вдясно и да натиснете удивителното да отидете в моят клип на The Sims 4. Както виждате, имам толкова много пакове. Минималните изисквания са ето тези. И да, сега. Това беше най-лесното инсталиране на игра. Просто ви трябва. Първо, инсталирайте играта от setup.exe и второ, играйте. Имате само една стъпка да направите. Пред другата, която беше 22 гигабайта, мисля, че беше ето тази или тази, не се спомням точно, но мисля, че беше ето тази, която е 22 гигабайта, не, точно тази беше, която беше с по-голям рейтинг. Ето тази игра, даже ето сега виж какво трябва да се прави. Отнете образа в Diamond Tools или друг емулатор по избор. Второ, стартирайте setup.exe и инсталирайте следвайки стъпките в инсталатора. Трето, инсталирайте Visual C++ 2013. 4. Копирайте съдържанието на папка Update The Sims 4 City Living. 5. Копирайте папка Game от папка Crack The Sims 4 City Living. И 6. Играйте. Имате 5 стъпки, които трябва да изпълните. Но вижте, червения шрифт. Ако при стартиране и ви дава грешка, стартирайте играта като администратор, което е доста важно да се знае. Следващото, за стартиране на играта е необходимо да имате инсталирано и Visual C++ 2013. Вау! И това е само 23 гигабайта при инсталирането, а инсталацията ви дава още поне 10 гигабайта. Така, аз ще ви покажа играта, която аз съм изтеглила, а ако искате да ви покажа как се изтегля 64-битовата, дайте един палец нагоре и напишете в коментарите. Така, другото нещо, което искам да кажа е, че може би има лек проблем с тази версия, която е 23 гигабайтовата. Затова, ако искате, мога да направя на тази версия, която е 24 гигабайта. Тя няма много голям рейтинг, с 4 гласа по-надолу е, но няма значение. Както казах, лайк и коментирайте за втора част на този клип. Ето я е играта. Ако някой не знае как се тегли и се инсталира, започваме. Натискате ето това. Download, с ляв бутон, след което
долу в ляво ще ви излезне uTorrent-а. Ако сте с дясно, със сигурност ще ви излезне нещо като стрелкичка надолу и трябва да натиснете. Но ако сте с uTorrent, ето тук долу в ляво ще ви излезе и трябва просто да натиснете върху това, което е излезнало, след като заради известно време. Изчаквайте малко, но аз естествено съм изтегляла играта. Ето там. Тук ще ви пита къде искате да изтеглите играта. Аз съм я изтеглила в C, Users, 5.4 Download. Но тук без да искам го направих. Няма значение. Тук искам да го спра. И да, ето така. Сега, ще ви демонстрирам с нещо друго, защото тук в uTorrent го нямам, а в Download го имам. След като вече е готова вашата инсталация, първо трябва да натиснете върху самата иконка, докъдето ви се е инсталирало, и да натиснете ето това, спиране на торента. Така няма да ви взима толкова много интернет и ще може да изтеглите да инсталирате самата игра по-бързо. Трябва да спрете съедването и да напише завършен или end. След това, натискате върху The Sims 4, което се е изтеглило два пъти. И тук ви излиза вече папката, сега ще ви покажа. И така, хора, след като вече сте натиснали това, ще ви излезне ето това, което е game4.bin. Трябва да го изтеглите с Diamond, да го инсталирате с Diamond Tools. Долу в описанието ще намерите линк заедно с за Diamond Tools. Така, аз нямам тук една иконка, защото аз си регулирам точно какво да инсталирам. Та, натискате два пъти върху game4.bin. Та в момента ще ви излезне на екрана точно какво трябва да направите. Това е като една обикновена инсталация. За момента това не ми тръгва, но няма значение. Сигурно има някакъв лек проблем, защото съм изтеглила играта. Няма значение. Сега, ще има лек пример пред вас. Ще обяснявам малко по малко. Ще ви излезне в коя папка искате да инсталирате самата игра. Вие си слагате в коя папка искате. След това натискате Next и то ще ви пита за някакви други глупости, които не са само Next, нищо друго не натискайте. След което изчакайте самата програма да се инсталира. След това натискате Finish и мисля, че сте готови. На мен така ми се тръгна, може да видите. Ето е самата програмка игра. Така ще ви излиза, не е като обикновеното с бяло, а ще бъде черен фон и нещо като да Sims 3 ще изглежда горе-долу. Но да, хора, това беше от мен. И тук нещо ми се е бъгнал екрана. Но да, хора, това беше от мен. Аз бях NightGirl.bg, надявам се да съм ви помогнала по някакъв начин. Ако не съм ви помогнала, пишете в коментарите, така, заедно с което може да намерите в описанието моят скайп за връзка. И да, това беше от мен. Аз бях NightGirl.bg и до следващото видео. Чао!